И здравейте хора! Днес съм аз пак Миро и днес играем Майнкрафт. Тук с мен е Ники и Вени. И така. Жалко, че не играем в сервер. Играем самотна игра. Защото не ще в сервер. Това е всичко, което аз го направих. Имам дори прасета, овце, кокошки, крави, ферма и мина. И как да се каже, добре. И Майнкрафта вземи на такова накъсва. И отиваме да ловим риба. Вени, я кажи пак нещо. Какво? Добре, прави се. Преди ще чуваш някакво ехо от теб. Ето е там, където виждате дървото, е моята кръвност. Оле, какво става, бе? Замеряй. Аз тук намирам някакви животни и ги убивам. И сега ще ловим само да изфърля това. И да, хора, аз съм най-развит от тримата. Те днес си почнаха оцеляванията, аз съм почнал моето преди една седмица. Даже и повече. Да не и повече. Но пък не игра всеки ден, сега нещо ми се доигра. Сега отивам за някакво... И след малко ще излизам и... Да. И човек, няма да седим само къщите. Бе, аз си събрах тук супер много. Рау биф. Това Рау биф, Вени, не беше ли от тук? Рау биф, това беше от... Какво е? Пара жугар по скайп. Да. Да, паяк Вени. Който се разхожда е така. Вика си ми, аз днес ще излезна си. И сега ще ловим рибка. Така, аз Вени вече съм в този байл на Даркуда. Това ще влена малко в фацебоки. Да. Път ще влез къща. И отдели къде за преди малко, преди ден. Да си влена за една игра и сега ще игра тази игра. Днеска за първи път влизам в фейс. Така да. Днеска. Аз пък нещо спрях си влизам в фейс. То и аз. Не съм влизал сигурно вече една година някъде не съм влизал. Да. Да. Само оня ден влизнах, защото ще пише на майка ти. Ще си вноса. Що беше от моя фейс, да? Да, иначе не съм си влизал. Така. И почваме да ловим рибка. Човек, едно прасе седи до мене и гледа. Гледа къде е въжето. Кой си представяш? Нещо не ще е кълве, бе. Нещо не ще кълве. Не знам защо. Вени вече 2 стака от това дървобрича. И се казвам брича. Даркулка. Ям ми саплинги. Баскет. Ябълка! Дайте ми ябълката! Искам да ям здравословно, искам ябълката! Да, Мели, бе! Не на тебе. На прасето. Защото само пречи. Ще фанеш, ще го убия. Кой, бе? Прасето. Го убих. Покажи ми го, бе. Убих го. Сори. Вече е в рая. Да, хора да знаят, че след време, ако някой от нас се вземе реално този пик, правим моя сейф. Не, няма да е моя. Зависи кой се го вземе. Ще го направим и сейфа на сървър. Да. И ще играем тримата. Някой път да си направим наш сервер. Точно ни трябва реално IP.
Ми даде, някой пише измислим. Не, трябва да се измисля. Трябва от твоя рутер. Айде от твоя рутер. Айде ма, кълви ма. И ще кълва, Ето. Айде, мац, 3. Айде ма, нищо не ще Миро, кълва. доближи микрофона. А? Миро, доближи микрофона. Да си го доближа? Да. Окей. Нищо не ще кълва. Аз си заешко кръче, което... За малко да е фана. Вели 3 стака дърво. И 41. Аз имам 3 бържори. Ники, а това носи ли ти късмет? Сега май не, защото просто си чул. А си ли кирка със силката, човек? Не. Ето, кълве в момента. Да знаете аз где... Ако искате питате Вели Миро, къде си инчатнах 2 кирки и на двете ми се падна Fortune 3. Да, наистина хора, паднало са такова. Точно. И да знаете, Ники е най-големия късметния на самотна игра. Намира си 7 диаманти. Да, вече имам стаки няколко диаманта. Просто тръгвам да си брейнч, май имам коп диаманти и след 5 минути пак коп диаманти. И Миро взе се ето. И аз му викам, дай малко де. При толкова ставащите и нямаше да дам само на тебе, на всеки ще го дам. Така. А що тъй взех се губите за... Оле! Ето, кълве в момента. Оле, Миро, какво ще изкарай? Ке са хора, това е някакъв тифал. Да, тифал. Един дикан, бах по главата. Миро, ще оставиш ли линк в описанието? Да, ще ги оставя. А за мен? Да. Хора, ще оставя в описанието да се абонирате за Ники и Вени. Тати, сваля колело. Да, тати. Вени себащите не трябва да правят всичко. Хора, Ще направя сега тайм след 0, защото тази гора, като почна да идват тези зомбите, да става много гадно. Няма къде избягаш, то няма място. Пръднеш тук. пръднеш. Ще отдуши. То няма място, то избягаш. Нещо не ще е кълве, иди да знам. 2 блъчета дърво. Нещо не ще е кълве и... Няма да се занимавам. Миро? Да. Аз за малко сигурно пак ще докопам, не знаеш. Добре, ясно. Взема малко да чупор. Да. Ще видиш пак. Диаманти. О, Миро, аз Дени, бях с Зашкото кръче. А искаш ли аз да имам диаманти повече от тебе, а? Аз ако си ги читна. Аз мога да напиша гейсбол 0 и... Едно да обърка се. Ама аз не читам. За Само виж. за някои работи. За виж колко стака диаманти ще имам. Ама аз съм си ги изкарал честно, което е по-хубаво. С голите ми ръце съм ги копал. С голите ръце. С диаманта на кирка съм ги копал. Ох, имам 1, 2, 3, 4, 5. Имам 6 стака и 26 дърво. Вени. Аз виждам, Мила. Сега, чакай малко. 4 минути. 4 минути, Вени, за 4 минути. Знаеш колко време мога да направя? Ти за 4 минути ли си, бе? Нека поне клипата 11 минути 12. Виж колко време е станало вече. Чакай. Само да не съм се загубил, като майче се загубих. Хора, ще се скачи фарса да не съм се загубил, защото... Часачка. Ще чакам пред Миро. Чакай да спокойно, има време. Клипа вече е 11 минути 9.
Да знам, 9 минути май. 10. О, Вени, какво това е? Вени! Какво? Не си мисли микрофона. О, виж какво Хора, аз съм. се загубих. Браво, Ник се загуби. Майче, не съм, знаеш ли? Аре, ще излизате. Ще Сега, из- Вени, само да Чакай малко, излезна от Вени. Майнкрафт. Чакай. Вени, ще излезна от Майнкрафт и пак ще влезна. Да влезна със ония минимап. Чули? Окей. Защото иначе... Аре, аз ще излизам. Чакам ви. Мирка, Не каже. аз ще чакам пред вас. Добре. Ай. Ай. Премахвам го. Не, няма. И хора, мисля това да е за клипа. Коментирайте, харесвайте и чао! До скоро!